Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е председателят на Българска стопанска камара Радосвет Радев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, успешна и здрава година на вас и на зрителите. За много години, наистина, нека тази година да бъде по-добра. А ще бъде ли такава за бизнеса, за икономиката? И от какво зависи? Всички анализатори говорят, че 2021 година ще завърши по-добре. Това е приемливия за мен цитат и оценка. И това обективно е вярно. Когато ние влизахме в 2020 година, януари, преди 12 месеца, ние влезнахме като на един купон. Икономиката вървеше, трещеше, всички правихме лошите сметки, как няма да ни стигнат хора и как трябва да наемем още и още. И полагахме усилия да внесем от цял свят допълнителна работна ръка. В 2 месеца по-късно, вече когато стана ясно какво се задава, но не знаехме какви са параметрите на бедствието, хората знаеха, че идва нещо лошо и там естествения ентусиазъм беше заменен от песимизма и от стремежа да съхраниш онова, което все още можеш да го направиш. Разликата с 2021 е това, че ние действително сме с по-лошо стопанство в България, но пък за първи път вече на големия екран се прожектира успеха на човечеството в битката с коронавируса. И действителност ми направи впечатление, че всички анализатори са много категорични за края на 2021 година, за 2022 и за 2023, където се очаква, нали, бумово развитие на световното стопанство, на европейското, в частност и на българското. Тоест, най-трудните за прогнозиране месеци са тези от днес до края на лятото. Господин Радев, онзи ден ви слушах по Националното радио, след това слушах и министърът на икономиката по Националната телевизия и ми се стори, че живеем в две различни Българии. Тук говорим за потреблението. Вие казвате, потреблението спада. Потреблението спада. Господин Борисов казва, потреблението се качва. И ние го запазихме. Не живеем две Българии, в една и съща България. Живеем. Министър Борисов казва, интерпретира данните от Евростат, които посочват България в петицата на държавите, които са качили потреблението си в ноември месец. И това не е невярно. Същия този Евростат обаче показва, че на годишна база потреблението в България, уви, е в петицата държави, които са загубили най-голямо потребление. Данните на Българска народна банка посочват, че спестяваните на домакинствата през 2020 година са нараснали с 5 милиарда. 5 милиарда лева, това значи, че, нали, за мен е прагматичният българин, е направил най-разумното. Не знае размера на бедствието, което се задава, но знае, че идва бедствие. В този момент той отлага потребление или въобще не потребява и ката, както се казва, бели пари за черни дни. Само че 5 милиарда увеличаване на депозитната маса на населението значи 5 милиарда извън потреблението. На 5 милиарда, ако те бяха похарчени за български стоки и услуги, ДДС-то е 20%. Лесно е да се сметне на 5 милиарда, 20% са 1 милиард. Тоест, това е 1 милиард, който не е постъпил в данъчната фискалната система на България. И затова, когато говорим, че потреблението е един от локомотивите на възстановяването на икономиката, икономистите не бъркат. Но, на практика, психологията на потребителя е, че той харчи бъдещите си пари. Защото купуването на отсрочено плащане на автомобил, техника или ипотечен кредит за жилище, той трябва да има сигурността, че ще получава парите, които ще дължи и след 10 години, или след 5, или след 15. Така че това е коварството на ситуацията в момента. Хората са оплашени и не потребяват. Как да изкараме тези пари от банките? Това е проблем, който не стои от днес. А тези пари растат. Говорим за депозитите. Тези пари растат. От друга страна, същите тези пари се завъртат по, нали, класическия банков механизъм в българската икономика през кредитното дело.
Друг е въпросът, че част от предприемачите бързат да си върнат кредитите, стига да имат тази възможност. Други се отказват да бъдат кредитирани. А трети изпаднаха в ситуацията, благодарение все пак на мъдрото решение на банковата система в България, да ползват един път 6-месечния мораториум за миналата година и 3-месечния, който стартира сега от 1 януари. Наистина са изключително различни отношенията на банковата система с отделните предприемачи, с отделните стопански субекти, защото те се намират в различно състояние. Ако станат лихвите по депозитите с минус, знак минус отпред, това може ли да изкара парите? Защото сега вървят към нулата. Вижте, той има такива държави, има такива банкови системи, където депозитите са отрицателни, но не се е качило много подробно. Швейцария е една такава държава. Бизнесът очаква в следващите няколко месеца едни 500 милиона. Ще стигнат ли до него? Ако това са парите, които са за ликвидна подкрепа, те са за малките и средни предприятия, да. Те са към 270 милиона, 267 милиона. И има още толкова по едни програми, които в момента се отмениха, докато се заредат отново с пари. Да, сумарно трябва да са половин милиард. И да, най-вероятно ще стигнат, защото в интерес на истината, мерките, хубави или лоши, просто закъснях. И сега идва времето, в което те трябва да бъдат разплатени. Ама ще бъдат ли разплатени? Имам уверението точно на министър Борисов, че е направено всичко необходимо. Сега едно от нещата, които не мога да не подчертая, и то с положителен знак, е по настояване, разбира се, на Стопанска камера, подкрепено и от другите работодателски организации. НАП се превърна от организация, която събираше информация, която вече предоставя информация, и искам да кажа, че това е наистина едно много прагматично и модерно решение за управление на тези процеси в една модерна държава. И на практика това ще скъси време. Тоест най-голямата критика на бизнеса, че се мутаем и става много бавно, на практика, ползвайки системата на НАП, ще можем да получим така подкрепа в една дигитализирана среда. Което е изключително важно. Знаете ли до този момент към бизнеса колко пари са стигнали? По мярката 60 на 40, по грантовите схеми. Защото разбрахме, 250 000 работни места са били запазени до там. 60 на 40, тук цитирам и държавната администрация, участието на държавата в 60 на 40 е някъде около 650 към 700 милиона лева. Това, което трябва да се знае, че това са 60% от парите, които са стигнали до заетите. Там има и друг пълнителни 40%, които са извадени от работодателите. И някой път те се забравят. Така че ако смятаме 60 на 40 като пари стигнали до заетите, те са над милиард, милиард и 100. Разбира се, 60% участие на държавата, 40% на бизнеса. Другата мярка, която беше директната ликвидна подкрепа за микро и малките предприятия, тя беше 176 милиона като дефиниция, но понеже се го приеха всички останали подадени апликации, реално тя заспа някъде на 226-230 милиона лева. Тази мярка, която още не е започнала разплащането, но предстои вече и за средните предприятия, тя е допълнителни някъде към 260 милиона. Тоест, това са парите, които са реално стигнали в конкретиката заради пандемията. Тук не говоря за тези екстремални помощи, които се случиха в туризма, в транспорта, където там вече 80 на 20, включително и тези 24 лева, които станаха 36. Да, 36. Това са обективно неща, които се случват. Дълбокия смисъл обаче на заетостта е наистина не само хората да не си стоят вкъщи при семействата, а да ходят на работа и да произвеждат това, е да получават доход, който доход след това да се върне обратно в потреблението. Но виждате, че точно това не се случва. Ето това е огромният проблем. Да. Е как да се случи цялата тази работа? Имаме ли формула за това, която да е работеща? Това е обществени оптимизъм. Или респективно песимизъм. Затова, примерно аз така с голямо любопитство следа всичките индикации, как се променя бизнес средата. Дали тя се подобрява, дали се появява оптимизма на менеджерите, защото той е онзи, който индикира най-рано
възстановяването на пазарите. И сега, как изглежда бизнес? Средата в началото на годината. Оптимизмът къде е? Оптимизмът е в момента в това, че в цял свят в момента се говори, че идва края на пандемията. Никой не казва на коя дата. Но има един много интересен индикатор. Това са фондовите борси по света. Всичките те завършиха в края на календарната 2020 година с рекордни върхове. Казва, че борсата усеща онова, което ще се случи след 6 до 9 месеца. И от тази гледна точка вече има така... Трябва да сме оптимистично настроени, евентуално. Да, индикира това нещо. Даже макар и много недоразвита и много, бих казал, архаична и тромава, българската фондова борса също дава знаци, че нещо предстои да се случи. Хубаво, ето през следващите дни ще бъде, не знам от колко време, не е правено листване на нова компания, тя високотехнологична компания. На българската фондова борса. На българската фондова борса, което смятам, че е добър знак. А кредитите към бизнеса, какво се случва там? Имаше в самото начало на пандемията оплакване от бизнеса, че не им се дава кредитиране, защото не отговарят на условията. Сега какво се случва? Ще питам след малко и за грантовите схеми. Според мен в момента... Получава ли бизнеса пари извън държавната помощ? Говорейки за кредитите. Онзи, който има бизнес аргумент да получи кредит, получава кредит. И ще ви кажа защо. Първо, банките не са загубили експертизата си да преценяват смислеността на един или друг бизнес проект. Напротив, те от това съществуват. Техният интерес е да финансират успешни бизнеси. На второ място, колкото и така да е не много популярна, но все пак тази мярка през Българската банка за развитие, която на практика гарантира с едни други пари теоретичната неспособност на бизнеса да направи декларирания бизнес модел или бизнес цикъл, да бъдат застраховани, да бъдат хеджирани. И от тази гледна точка банките не загубиха вкуса да финансират това, което изглежда смислено. И другото, което е важно да се подчертае. Значи няма резон в тези оплаквания, че са много рестриктивни самите условия, затова не се давали средства на бизнеса. Значи, банката не е създадена за да раздава пари. Тя е създадена за да заема пари. И някой път отказа от кредитиране може да се окаже, че е бил най-добрият подарък за този предприемач. Че го е спасил от една лудост. В този ред на мисли тази година дали ще се влошат портфейлите на банките? Защото имаш и това като една прогноза. Вие казахте обаче, очакваме нещо оптимистично. Ами тя заплахата идва единствено от това, ако тези компании, които са поискали и са се възползвали от мораториума за неплащане на главниците, след изтичането му се окажат неплатежоспособни, т.е. неспособни да обслужват кредитите си. И аз сметам, че няма да кажа нещо много по-различно, отколкото и хората от банковата система. Това, за да се преодолее, защото всички сме в една лодка. И бизнес, и банки. Трябва да стане в диалогов режим. Банките в България вече имат натрупана информация за бизнеса. Те знаят кой го е излагал, кой не е излагал, кой е бил коректен, кой е забавил плащане и така нататък. И в този смисъл банките и бизнеса са партньори. Те не са от двете страни на барикарата. Те са от една и съща. А грантовите схеми, парите от тях стигнаха ли до бизнеса вече? Или все още чакаме? Някъде разбрах, че юни месец някои бизнеси ще получат пари от първата вълна. Не. Значи, тези, които са бюджетите за ликвидната подкрепа, аз ви ги казах, те вече на много места стигнаха до най-малките, до микрокомпаниите и смятам, че сега ще дойдат и в за другите. Да. Но ако говорите за европейските механизми за следващите 7 години, където са предвидени грантови схеми по декарбонизация, зелени технологии, дигитализация на... Там все още нищо не е ясно. Нали? Там са структурирани като съотношения. Това са грантовите схеми, това са директни плащания, това са нисколихвени кредити от Европейската централна банка или Инвестиционната банка, но те ги са разписани в момента като параметри. Искам да ви кажа, че това не е комплимент за българския бизнес, той трудно работи с европейски пари. Има
за съжаление, много брюкселско-бюрократични детайли в писането на проект за грантова схема. И някой път този апостроф трябва да бъде чут. Ми, то отдавна апелират именно за това. Нещата не се променят. Защото е изключително сложно, казвате, бюрокрацията. Това всеки предприемач го е казвал тук на нещо. Естествено. Знаете ли, аз винаги съм бил подозрителен към онези процеси, които надценяват формата за сметка на съдържанието. Убеден съм, че ако ти е съдържателен проектът, ако наистина си положил опит, знания, ако щеш болката на миналата криза или минаващата криза, и това ще бъде оценено. Просто трябва да положиш усилия да го оформиш. Дизайн. Нали, стана много модерно да се говори в момента за всякакви финансови параметри. Вече имат нов дизайн. Тая мярка, оная мярка. Значи трябва да си направят добър дизайн на проекта. Другото, на което съществува, че определени фирми взимат ни определени пари. Тук не говоря само за обществените поръчки, пък стигаме до тези евросредства. Това ще се промени ли тази година? Ами, според мен процесът е динамичен. Има компании, които свършват бизнес живота си, започват да създават се нови. Аз си мислих, какво по дяволите бих правил, ако днеска реша, че ми е първият ден като предприемач. В какъв бизнес бих инвестирал? И аз трябва да отчита, че има COVID-криза, аз трябва да отчита, че има рестрикции, аз трябва да отчита, че не мога да разчитам на помощ на държавата, защото аз нямам стопанска история. Аз нямам 3-годишен опит. Това също е, нали? Основен проблем, който го чуваме. И какво остава? Но действително предприемаческата енергия, тя съществува. И катастрофичните сюжети с отпадането на хора от системата, нали, на заетостта, не винаги е толкова лоша. Знаете ли, че част от тези, които губят работа, се оказват в един момент прекрасни предприемачи? Но е трябвало да им се случи онзи шок. Или да измислят нещо, с което да направят по-хубав живота на всички нас. Зависи ли от това кой управлява, как ще се чувства бизнес? Ето, тази година ни предстоят два избора. Категорично. Значи, тук по този въпрос аз не допускам да има две мнения. Естествено, че зависи. И най-тъжното потвърждение е примерно как се промениха за 10 години конкурентоспособността на Република Гърция. Спомняте си, че тя беше в тотално бедствие преди 10 години след кризата 2008-2009. В момента тя е инвестиционен еталон. 2 милиарда Microsoft. Дадоха един цял остров на Volkswagen, където да си изпитат автономните автомобили. Това подаряваш лаборатория или не предоставяш лаборатория, защото това няма да бъде даром. Говори се за инвестиции в отбранителната индустрия съвместно с Израел. В момента Гърция започва да има такава невероятна роля, че няма да се учуда, ако тя стане фактор утре за изпомпването на IT специалисти от България. Защото това, което са ги апострофирали, че вие нямате IT специалисти, те са казали, не, спокойно, наблизко в България има, ще ги, извинявам се за думата, хедхънтваме, ще ги привлечем, и те обичат и гръцката салата, и узото, и ще се чувстват много добре. Тоест, онова управление, което на практика трябваше да спаси от фалит държавата Гърция, която имаше риска да върне драхмата, която там се продаваха жилища в Солун и в Халкидики на цени по-ниски от тези в Люлин, преди 8 години, сега в момента е бунтяща икономика. И това се случи пред очите ни. България загуби своите конкурентни предимства. Може ли да ги спечели сега? Това е финала на нашия разговор с идващите избори. Да, при отговорна подкрепа на бизнеса, мисля, че да. Защото ще се запази най-важният ресурс на 21 век – талантите. Човешките таланти. Така да завършим. Благодаря ви и до нови срещи. Радосвет Радев пред опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.